Шест жертви при катастрофа край Казанлък. Магистрати от Западна Европа гостуват в окръжен съд Стара Загора. Проведоха се традиционните за Стара Загора народни борби. Уважаеми зрители, добър вечер! Гледате емисията Новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манахилова. Шест души загинаха при катастрофа на пътя Казанлък-Габрово тази нощ. Към 1 часа край Крънчелно се сблъскват две леки коли. След сблъсъка се наложило колите да бъдат рязани, за да могат да бъдат извадени пътуващите в тях. Повече от 6 часа пътят остана затворен за движение. Петима от загиналите в катастрофата на пътя Казанлък-Габрово живеят в Крън. Сблъсъкът става около 1 часа с нощи на прав участък. Удрят се два автомобила. В единия пътува 42-годишен мъж от Габрово. Петима са пътниците в другата кола. 18-годишният водач на автомобила, който по първоначални данни е навлязъл в насрещното и така се е стигнало до катастрофата, има книжка от месец март. Наскоро младежът се е върнал от чужбина. Автомобилът бил подарък от баща му. Петима от загиналите живеят къща до къща в Крън. 18-годишният Юлиян, адашът му на 30 години, Георги и братята Валентин и Илия били в една компания. С нощи излезли, но не казали къде ще ходят. Те първо ще се установява дали някой от водачите е седнал за долана след употреба на алкохол. Разследването на случая продължава. През специализирана акция служители на сектор борба с организираната престъпност в град Стара Загора съвместно със свои колеги от Сливен, Пловдив и Хасково разкриха лаборатория за производство на наркотици. Модерно оборудваната лаборатория е разкрита в къща в Радневското село Сърнево. Иззети са различни по вид и количество наркотици, за които се смята, че са пласирани основно на територията на град Раднево и град Стара Загора. Всички участници в престъпната схема са криминално проявени, а работата на разследването продължава под наблюдение на специализираната прокуратура. В окръжен съд Стара Загора гостуват петима магистрати от Германия и Холандия. Визитата е по програма за обмен на Европейската мрежа за съдебно обучение с цел подобряване на практическите познания по отношение на други съдебни системи. На работно посещение в окръжен съд Стара Загора от днес до 18 октомври ще бъдат съдия от апелативен съд Хага, Холандия, съдия от окръжен съд Майнц, Германия, съдия от районен съд Хамбург, от апелативен съд Нюрнберг и съдия от административен съд Хамбург. Визитата им е в рамките на програмата за обмен на Европейската мрежа за съдебно обучение, стартирала по инициатива на Европейския парламент. Основната цел е подобряване на практическите познания по отношение на други съдебни системи чрез директен контакт, обмен на гледни точки и натрупан опит между съдии и прокурори от различни държави членки на Европейския съюз. В първия ден на посещението си гостите присъстваха на открити заседания на съда, след което обсъдиха отделни казуси от правораздавателната дейност. През седмицата предстои европейските магистрати да посетят районен съд Стара Загора, районен съд Казанлък и административен съд Стара Загора. Те ще бъдат приети от административния ръководител на окръжна прокуратура Стара Загора и директора на ОДМВР. Другите новини от деня. Представят изложба на Васил Маринов в художествената галерия в Стара Загора. Експозицията включва 40 творби на художника и ще бъде открита на 16 октомври от 18 часа. На 16 октомври от 18 часа в западната зала на художествена галерия Стара Загора ще бъде представена изложбата Васил Маринов 1879-1943. Тя е посветена на 140 годишнината от рождението на художника. В експозицията са включени 40 негови живописни платна и рисунки от различни периоди. Със своето творчество и организационни умения Васил Маринов е основна фигура в художествения живот на Стара Загора през първите 4 десетилетия на 20 век.
Творчеството му е богато и органично свързано с проявите на Дружеството на южнобългарските художници. Ранните му произведения са посветени на сюжети от войните, а тези след 1917 година на битовия жанр и пейзажа. В творческата биография на Васил Маринов има десетки участия в колективни изложби в Стара Загора, Пловдив и София. Организирал е 7 самостоятелни експозиции. През пролетта на 1943 година подрежда и най-представителната си персонална изложба в София. Спортните вести. Проведоха се традиционните за Стара Загора народни борби, организирани от клуб по борба Берое. Над 150 борци от цялата страна премериха сили на стадион Трейс Арена. Клуб по борба Берое проведе традиционните за Стара Загора народни борби. Схватките се състояха на стадион Трейс Арена в 6 възрастови категории. Мъже, момичета, момчета, кадети, деца и подготвителни групи. Участие взеха над 150 борци от клуба Домакин Берое и клубове от Пловдив, Хасково, Сливен, Димитровград, Нова Загора и други. Специален гост бе председателят на Българската федерация по борба Христо Маринов. С всяко такова състезание, било то народни борби, турнири, републикански, са ценен опит за подрастващите, дори и за мъжете. Стара Загора, доста имена от вашия спорт. Трябва да отдадем заслуженето, нали? Абсолютно. Стара Загора има огромни традиции в борбата. Дори ако не се лъжа, мисля, че ваш колега ми каза, че е единственият град с 4 световни шампиона. Борбата в момента е в малко труден период, но то не е от сега. Става все по-трудно с младите борци. Моята цел е да вдигнем младите състезатели, клубовете, да активизираме, защото реално те са производството на борбата. След няколко години те са мъжете и те трябва да взимат медалите от големи първенства. Богата съпътстваща програма забавлява гостите на събитието. В паузите се изявиха момичета от клуб спортна гимнастика, ансамбъл от клуб по художествена гимнастика Елит, фолклорен ансамбъл и мажоретен състав от Центъра за личностно развитие към община Стара Загора. Берой записа първа победа в Национална баскетболна лига. При гостуването си на Ямбол зелено-белите се наложиха с 93-82. Берой записа първа победа в Националната баскетболна лига. При гостуването си на Ямбол зелено-белите се наложиха с 93-82. Първата четвърт в мача бе равностойна. Силни изяви на Иван Лилов обаче дадоха предимство на старозагорци. След 10 минути игра те водиха с 24-21. Тимът на Ямбол се държеше на близка точкова дистанция от Берой едва няколко минути през втората част. По-високата класа на зелено-белите състезатели си каза думата и на почивката таблото показваше 37-48. След паузата домакините от Ямбол вдигнаха леко оборотите и се доближиха само на 5 точки от Берое при 47-52. До края на честа момчетата на Любо Минчев достигнаха комфортните 13 точки преднина. В заключителната четвърт играчите на Берое не позволиха никакво отпускане и в крайна сметка финалната сирена дойде при резултат 82-93. Най-добър в мача бе капитанът на Берое Александър Янев, който се отличи с 24 точки, 9 борби и 4 асистенции. 15 точки отбеляза Реджер Далъл, а Иван Лилов добави 13. За Ямбол най-резултатен бе Дарин Иванов с 19 точки. В следващият кръг на 19 октомври събота от 18 часа Берое приема Спартак Плевен. Това бяха новините днес на телевизия Загора. Спокойна вечер от мен. Още новини може да намерите в сайта ни zagoranews.bg.